Какво става, хора? Аз съм BG Master и тук с мен ще направим клип на Minecraft Pocket Edition 0.16.2. Тролваме другите хора. Нали, примерно, влизаме в Skywars, някакви сървъри. Ще вляза, примерно, в Lifeboot. И там ще си взема меч. Някакъв, нали. Просто вземам меч и тръгвам да бягам и се скривам там при камъни. Там да се крия, като и някой не ме види и тъй. Да видим доколко няма да ме видят. И нека преминем към клипа. Така, нека да започваме. Дано не ме накара да излизам. Много пъти ми се случвало да случва там, когато вече играта е започнала. Почти постоянно ми се случва на този Skywars. И тук има доста хора. Това ме притеснява. Но все пак аз не към. Каменет. 4, 3, 2, 1 и старт. Пункт. Point. Пробвал съм, не действа. Да, тук ще няма да... Не са само 9, а са повече. Ми чуе така. Ме ли виждаш? Сериозно? Ме ли виждаш? Не! Сериозно ли? Как съм на толкова сърдачки? Абе, ела тук бе, да ти видиш лицето. Добре. Да пробваме отново. Този път само ще се крием, да вземем колкото един меч като отбрана, но няма да го държим в ръка. Десках. Трябваше да изгледа, защото иначе трябва да чакам докато се убият. Добре. Нека отново да започнем. Добре. Значи, може би сме само двама. 4, 3, 2, 1. Започваме битката. Така. Am den меч. Брони.
успея. Ако не успея, ще се взема. Twerking. Ще му кажа. Добре де, хайде де. Хайде. Ела. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the. Добре, как го тронах. Да, му предлагам му приятелство и като дойде и му щупих булка. Искаше да ми напише нещо. Искал да ми напише нещо. Добре. Сега той ще ме гледа.
Добре. Нека да се върнем. No, 12. Yeah. Да не стигнат. Аз нямам бор. Добре, се лоши. This kid, it was just the other day, hacking on a server where I used to play. Looks like him, I guess he came back. Everybody knows he's a cheating little hack. Hacker! Hacker! I guess I'll try and see if I... И добре, хора, ще направим още една битка. Спечелих играта. Защо все? Добре, спечелих играта, не смятам да продължавам още. И това беше от мен. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате и да напишете в коментарите дали, ако искате да играете с мен на Skywars, да играем заедно и да се разберем някак. Напишете в коментарите дали искате и как ще стане. И добре, това беше от мен и ще се видим следващия път. Чао! Искам също да оставите още един лайк за това, че ми отне поне 2 часа да обработя това видео. Затова, ако сте с поне малко душа, лекнете още веднъж. Не знам как, но не знам. Просто лекнете 2 пъти. Аз няма как да разбера, но вие ще знаете. И благодаря още веднъж, че сте изгледали целият клип. И чао от мен.